Благодаря за прекрасните цветя, благодаря за вниманието. Надявам се, че сте изпитали истинско удоволствие, каквото изпитахме и ние, които бяхме на сцената. Пожелавам ви светли празници и сега ще помоля всички дечица, и не само, да отидат в ресторанската част и да се почерпят. Искам да благодаря, имаме спонсор тази година, искам да благодаря на госпожа Скакова, която се погрижи за нашите деца. Приятна вечер и ви чакаме и на следващия ни концерт.